И здравейте хора, аз съм GamerBG и днес ще играем Minecraft оцеляването с Даниел ProGamerBG. Дидака ProGamerBG. Така, ще продължим с сервера си. Влезе ли в света? Не, сега ще пускам клипи, аз ще снимам. Добре. Mobizen. What? Mobizen установена е връзка. Това е много странно. За първ път го виждам. И здравейте хора, сега ще снимам на Minecraft клип с GamerBG Winners. И не се казвам The GamerBG Winners, а GamerBG Winners. Winner. Всъщност The GamerBG е готино име. Може да си го прекръстим маничко. The GamerBG. Готино е между другото. Къде И беше? да, пак ми спря първо Майнкрафта, както в началото миналия път. Миналия клип, ако сте ни го гледали, вчера беше вечерта. И аз тъй го пуснах. The GamerBG Winner. Ще го напиша. И да, хора, искам повече абонати. GamerBG. Ако може. Намали. И да, влизам в сървъра. Момент, че нещо не ми става името The GamerBG. Пиша само The GamerBG. Добре. И колко клипа ще правим сега? Май два. Да, или пък един, не знам. Един. Да знаете хора, по 7-8 минутки ще са може 9. Неговите, моите са по 10 минутки. Добре, започваме ли? Да. Ето та. И да, хора, вече съм в света. Как върви къщата? Ще направиш майче къща. Ами аз ще правя още, не е готово още. Сложи ли камък да се пече? Да. Добре. Мисля, че бях сложен. What? Къде съм? What? Преспълнах се? Без никакви неща! Без никакви неща си. Къде съм? Добре. Човек, аз къде съм? Имаш ли, Ето те виждам те, нямам нищо. имаш ли броня? Не. Нищичко. Как? Да не би, защото си смених името. Не вярвам. Здрасти, виждам те. Човек, имаш ли айрон поне? Да, ама малко. Има... Чук, моя айрон ли беше взел? Не съм вземал. Взех си от натоните и го препекох. Имам само 25 айрон. Може ли? Не. Човек, 24 ми трябва само. И да остана с един. Не го взема. Човек. Човек не го взема. Добре, аз ще правя къщата. Къде са камъните? Ето ти. Тук. Така. Това да има. Долу какво е? Пак камъни, супер. Повече камъни не трябва да ти кажа. Взех айрон. Ти го вземам. Така, повече камъни не трябва, аз ще да спря. Трите златни ябълки тебе ли бяха? Да. Не, явно когато спираш да играеш, не трябва да си ги оставиш честно нещата. Да, ще си направя мой чест за всеки случай. Да, съм много гладен. Аз не. Тук има две пиля, ще го взема. Две пиле, как го казвам. Така. Едното беше развалено даже. И те отробя? Клипа ми спря. Отново ли ще разказвам, че ти е спрял какво? И да, мисля, че трябва да го пусна в начало. Стига си ръчка от това желязо. Стига, пак ме сгони. Сега ако нямам нищо в мен. Що не ти е нова? Така. Така. Да, хора, ако чувате някакви гласове, тук сме просто с Мартиовен, братът на GamerBG, GamerBG Winners и... Как се казваш? В YouTube? Monster Truck. Колко пъти? И Monster Truck. Трък. Monster? Сетих са. Оне гигантските камиони дет мачкат. Monster Truck. Да, срова съм. На мен ми трябва спешно храна, защото ти реши да ни опечеш. Влезе ли? Да, защото ти реши да ни опечеш, но не пържа ли направи да ги ядеш. Сори, бях много гладен. Пак нямаше въглища, трябваше да те чакам. Но пък сега не съм гладен, аз ще изяме на златна ябълка. Защо? Нямам храна. Човек, ти са... Нощ е, човек! Да. Защо? До сега беше ден като ходих. Бех много бъдно. Ти целият така ме взе? Да. Трябваше... Нищичко не беше. Не.
малко взех и за другите части. Ох, и тук ще чакам. О, към. Има 11 стъкло. Аз ще бъда при тебе да бъдеш там. Thank you very much. Аз съм при натонито, докато стане ден, защото нищо не виждам. При напълнито. Да, докато стане ден. Нещичко не виждам просто. Той сигурно пък аз виждам. Аз не те виждам теб. Виждам те. Виждам. Виждам те, здрасти. Скачвам. Погледни. Виждаш ли ме? О, нищичко не виждам. Да имаш ли гла? Да, не. Еми, ще спрем. Аз поне ще... Не спирай. Аре бе, човек. Поне докато стане ден, скучно е. Нищо. Ще ограбя на тонито нещата. Не, оставяме ги. Не. Ограби ли нещо? Някой. Колко е? Един дървен меч, една дървена кирка, една каменна брадва, 2 сапленчета и 3 непрепечени. Свински пържоли! Никога не ям свински. Дай ми ги. Ела мен. Аз ще ги опека. Добре ми ги дай. Ага. Ти имаш златни ябълки, човек. Бях ти дал преди 3 неопечени пържоли. Не опечени. Аз имам опечени. И също загуби и 3 златни. О, да. О, аз... Да е малко, ще умра. Добре, Бях ти дал преди. Ела до мен. Ела ти. Кила, човек. Чела, човек. Аз съм до печката тъкнал. Само до печката имам неща. Къде си, бе? Тук е в къщата ми. Старата къща. Новата дете правим. Не, моята къде. Добре. Да. Ох, на мен ще ми трябва малко въглища. Чакай малко, аз не съм снимал до сега. Забрал съм да го пусна. О, сериозно. Значи да. Чакай. Бъгна. Отново ли ме изрита? И така. Това се прави, брат. Ти говори там на тема да писи. Бла. Така, The Gamer Begins, The Gamer Begins. Thank you за идеята, вземете. И извинете, че пак се чуват коли, просто отново сме на открито. Май постоянно ще бъдем на открито. Да. Стив Скин, Стив. Вижте какви модификации направихте. Гледайте, това човек. Здравейте, хора, аз съм Дидак и се снимам клип на Minecraft с GamerBG. Здравейте. И вижте от моят... Пак ми спря. Нищо става. Няма да снимам просто. Вижте от моят скин какви модификации съм направил на новия скин. Вижте, тук гледайте където се върти скинчето. Така, ето го стария Стив. Вижте новия. Вижте какви промени има. Ръцете са... Не, човек. Ръцете има зелени очи, полуроботи, други дрехи. Ко? Влизай. Добре. Скинчето вземем пак. Така. От колко време? 8. Минути? Така. Довършваме клипа. Този клип... Хора, пишете дали искате да има още такива видеа на Minecraft. И да, ако сте гледали сутрешния клип, само аз бях снимал и то един клип, 1 минута и 58 секунди ли беше, докато си спомням. Ако сте видели, снимах на Clash Royale и купих си за 500 GM Legendary Chest, ми се хвана Lumberjack. Да, не се хвали, че ме дразниш. Така, тръгваме в къщата, ще осветляваме път и ще се опитваме да отидем в къщата, където в миналия епизод започнахме да спомням. И да, хора, фенове на GamerBG, да знаете, ако някой път го видите, изслукайте му са, че има Lumberjack. Стига де. Нищо му удари. И мен там. Зомби. При мене ли идваш? Не, човек, зомби някакво, вилиджър. Нищичко не виждам, човек, много лаги. Не, преди си бях направил лък. Извинете за камиона. Мина гигантски камион. Човек, къде е къщата? Тук си направих къщата. Точно тук. Времето се е върнало назад. Да. Това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте за мен, ще напиша в дескрипция на този канал на Дидо, втория играч на Дидака. И това ще бъде всичко. Довиждане. Абонирайте се за мене. И за мене. И довиждане.